Знаете ли кои компютърни игри са играли нашите родители преди 30 години? Супер Марио – една от най-емблематичните игри. Смятам, че всички са играли в даден период, било то с картинга или нормалната такава. Танкчетата. Целта е да оцелиш другите танкове пръв и да оцелееш максимално дълго време. Тетрис. Не е бил точно компютър, но... Хайде. Разпространена по времето на комунизма, целта е падащи геометрични фигури да се въртят и подрежат така, че да образуват плътни хоризонтални линии без празни места. При запълване играчът получава точки, а линиите изчезват, като играта става все по-бърза. CS. Как няма да минем без CS? Играта поддържа първите места до ден днешен. Особено CS 1.6. Всички сме я играли, а ако не сме, сме я чували. Тук можехме да споменем игри като Need for Speed Underground или GTA Vice City. Но те са създадени през 2000-та и са тема за друг клип. Коя е най-старата игра, която сте играли до сега? Последва и твоят 30 годишен технологичен експерт, ArtDeskBG.